Името й се споменава още от древногръцки хроники. Херодот, бащата на историята, пише, че траките почитали богиня, чийто култ се предавал само сред жените. Те й посвещавали тайни ритуали, изпълнени с музика, танци и транс. Гърците я наричали Котито или Котис, а по-късно я свързвали с Дионис и с култа на Бендида, друга тракийска богиня, богинята на луната и лова. Но Котито била различна. Тя не била просто символ на плодородие. Тя била олицетворение на необузданата женска енергия, на онази сила, която може да създава и да руши едновременно. Богиня на екстаза, на нощта, на тайните, които не бива да бъдат изричани на глас. Древните автори описват нейните празници като котитии, нощни церемонии, провеждани в пещери или по планински върхове. По време на тези ритуали се вярвало, че завесата между световете се разкъсва.